Здравейте, дами и господа, и добре дошли в този нов челендж, който е 1 май. И сега ще смеся газирана вода с кафе-кола и ще го изпия. Там да не стане ето така. Газирана вода половината. Не ги завъртай. Оставяй. И кафе-колата. Да ги имаме. Дай да го отворя. Малко ще спрем епизод. И забравихме да кажем кои сме. Shadowhex и F1 AMG. Така. Спайдъра и мафиота. И сега. Не знаем точно какво ще стане. Прилича на кола, бе, човек. То кафе кола. Кафе с кола. И с кола. Прилича на обикновена кола. Това си е обикновена кола, бе, човек. Леко е газирана. Още малко да смесим от тест, за да стане по газирано и по... Стана нещо като ракия, хора. Сега пак на кола. И те там се състезават на не се сърди човече. Лудо. Да, из популярната игра. Какво? Ще доста газирано, доста шантаво и за това ще си налея чаша вода. Ще спреме клипа. Видяхте челенджа. Ще правим около колко челенджа за един епизод? 3. Да, хайде.